Ужасно срамна е политическата употреба от страна на Запада на смъртта на Алексей Навални. Хората, които за 2 години не успяха или не пожелаха да разберат кой взриви Северен поток, само за 2 минути организираха разследване, направиха процес и намериха виновника за това трагично събитие. Без никакви доказателства постановиха, че Путин е убил руски опозиционер. Хайде сега да видим каква изгода би имало руското ръководство от смъртта на Навални. Първо, в онзи период руската армия напредваше в Украйна и превзе в считания за непревземаем град Авдеевка. Второ, пак тогава Путин даде прословутото си интервю за Тъкър Карлсън и това беше голям успех за Кремъл. И трето, предстояха президентски избори в Русия, които се очакваха да бъдат спечелени от Путин с голяма победа, както и стана. При тези успехи, защо му е на руското ръководство да убива Навални, да посяга на някой, който никога не е имал електорална тежест в Русия? Всеки нормален човек разбира, че Кремъл не е имал никакъв интерес от смъртта на Навални. Само че нормалното мнение отдавна е напуснало пределите на колективния Запад, както е напуснало и този парламент. Благодаря.